първият учебен ден вълнува не само възрастните, вълнува най-вече децата. И в един такъв момент, когато те получават едни торби пълни с това, което на тях им трябва, може би радостта им е двойна. Аз им пожелавам много здраве на децата, много шестици, най-вече на господин Димитров и на Радио Добруджа, с които сме и партньори, Българския Червен кръст, много успехи и им благодарим. Знаем, че Радио Добруджа има една годишнина прекрасна, 15 години. Свързахме се с Веско Димитров по негова инициатива. Решихме да се окаже една подходяща и прекрасна подкрепа на няколко дечица от нашия център, които са социално слаби, а са показали и имат нужда наистина от ученически пособия или нещо, което родителът не може и няма възможност да закупи. Ние сме тук при вас, за да ви зарадваме, естествено. Да ви пожелаем хубава и успешна новата учебна година. Много шестици в училище и много-много радост през цялата година. Затова приготвили сме ви по един подарък, който ще ви дадем. Надявам се да ви хареса. Знаете ли какво има в чантичките? Вероятно не. Значи дори ще ви изненадаме тогава. 24 са за момента. Очакваме само да имаме и доставчик за обяд в нашия център, тъй като Център за обществена подкрепа към Български Червен кръст предлага и топъл обяд на децата. Целият персонал си е тук отново, ще посрещаме децата, родителите, осъществяваме консултации и с децата, и с подкрепящата среда, родител, баба, близки, роднини. Австрийските партньори винаги са до нас. Никога нищо не са ни отказали. Редовно се чуваме, дори осъществяваме скайп връзка понякога. Мария Рионер, която с своите потомци и класове години наред събира парични средства, изпраща. И така винаги са ни в подкрепа. Благодарение пък на тях ходим и на лагери. Лагера ни приключи от 1 до 7 септември.